Айде! Да? Ето тук. Може би вие в средата. Между двама мъже. Да. Ето тук. Тръгваме, дръжте се! Трябва да има такова. Наведете се, че не вижда! Колега, виж кой ти пречи. Държиме се, тръгваме. Отзад ще бъдат колегата раницата. Раницата, колега, да не скачиш некъде. Те са 4. Другите може да се обърне малко. Няма да усетим прекрасно се в България. Бавничко вървяхме с дрезината, но само след няколко месеца вече ще тръгнат и първите пробни влака по тази линия. Завършен на участъка с релсите. Виждате, че вече и станциите започнаха довършителни дейности по станциите, така че около 81% средно навсякъде по първия етап са изпълнени дейностите, работи се в график, така че в края на следващата година да имаме 8 км метро като част от третата линия на метрото. Вече говорихме за това, това е и най-големият проект за следващата година и
най-знаковия, който допринася не само за по-удобното пътуване, но и за намаляването на трафика и подобряване качеството на въздуха. От станцията на Красно село, където бяхме само преди минути, до Орлов мост очакваме да се стига за 7-8 минути. Удобство, което безспорно се оценява от хората. Надявам се повече хора да слязат от колите си, когато пуснем участъците на метрото. Така че като цяло работата върви в съответните срокове и искам да благодаря за работата на всички. Тук само като главни изпълнители работят 21 компании. Това е важно да се знае. Много работници, много тежки моменти, много тежки участъци. Не се работи лесно. Да благодаря на господин Бретов, на всички, които работят. Да им пожелая, разбира се, и успешна следваща година, весели празници. Да благодаря на Министерството на транспорта и на управляващия орган. Тук е госпожа Василева. Благодаря и на нея, и на екипа. Разбира се, на министър Желязков, защото знаете, че по-голямата част от средствата идват по оперативна програма «Транспорт». Съфинансирането от страна на общината също не е малко. За следващата година залагаме 82,5 средства, които са заложени в общинския бюджет и са с помощта на Европейска инвестиционна банка осигурени. Така че и мащабен проект, и труден, но в края на краищата мисля, че резултата и ефекта са ключови. Ще има ли буферни паркинги по тази линия? Да, предвижда се на крайната спирка, на крайната станция в околовръстния път до Горна баня да има буферен паркинг, а също така вече започва изграждането на ЖП гарата в Горна баня, която ще бъде свързана с станцията на метрото, така както направихме на гара Искър. Така че това е един проект, който създава условия за интермодалност и в този смисъл е доста високо оценяван от Европейската комисия и от управляващия орган. До Овча-Купел кога ще стигне метрото? В първата половина на 2020 година трябва да бъдат готови и 4-те станции от Красно село през Овча-Купел до околовръстния път при Горна баня. Това е важен участък. Знаете, че поехме сериозен финансов ангажимент, за да бъде включен в първия етап, специално по мое настояване, защото Овча-Купел е много голям район, квартал населен с много хора и няма добро транспортно обслужване. Направихме много сериозни инвестиции в този район, включително Горна баня, която се разраства непрекъснато. Там също има нужда от удобно обслужване. С колко ще се намалят вредните емисии по спускането на третата метролиния? Очакваме около 90 000 тона годишно да бъдат спестявани след пускането на третата линия за трите линии общо. Това е сериозен резултат, защото отново ще кажа, че наистина хората оценяват удобството. Наш ангажимент и ангажимент на екипа е да обсъдят и да приемат и схемата за довеждащ транспорт в тези райони, за да облегчим повече хора да могат да използват метрото. Тук интересното, което да ви припомня, видяхме, господин Бретоев ни показа, че вече има готовност за монтаж на така наречените преградни стени. Знаете, че метрото ще бъде обезопасено максимално на третата линия на метрото. Има преградни стени по цялото протежение на станциите. Когато влака спира, тогава ще се отварят автоматично и вратите в тези преградни стени, така че няма да има опасност от падане или някакви инциденти. А може би господин Бретоев по-добре ще каже, но интересът към метрото е голям, пътникопотока е голям и се наблюдават доста често снимки с големи струпвания, особено на метростанция Сердика, на по-главните станции. Може ли да се направи нещо по този въпрос, да има повече влакчета, по-начесто интервалите, да някакви такива? Да, големи строи, чакат втори влак, трети дори се всички случва. виждаме, че интересът към метрото е много голям, особено на някои от основните станции, по-централните станции в пиковите часове. Разбира се, господин Бретоев ще каже какви са към момента възможностите и евентуално какво може да се направи, за да се подобри обслужването. Последно колко хиляди души обслужва третия метродиаметър?
по план? Общо целият метро диаметър, когато бъде завършен около 170 000 души. Очакваме с пускането на третата линия 500 000 души в София да ползват най-удобния екологичен градски транспорт. Господин Бърков. Кажете сега, това е първият етап на третата. Чакай да се сменят само. Чакай да се сменят, заповядайте. Ама чакам, аз като се свърша въпрос, защото е Малко по-нас. да кажа за другите етапи от третата линия на метрото. Значи, другите етапи, аз не знам дали миналия път говорихме, когато правихме обхода. Третата линия е разделена на 4 етапа. Сега строим първи и втори етап. Това са булевард Владимир Вазов, централна градска част, Овча купел, до ЖК Овча купел, Горна Баня, ЖП линия от София Перник. С съвместна ЖП гара, метро и ЖП гара в Горна Баня. Това са 12 км с 12 станции. В момента подготвяме проекти за следващите два етапа, общо са 4 етапа казах, следващите два етапа. Един е по Владимир Вазов, 3 км с 3 метростанции и другия е по Слатина, Геомилев, Слатина, зала Арена Армия Цариградско шосе, 6 км с 6 станции. Като идеята е те да започнат да строят от 2021 година и 2024-2025 година да бъде изцяло завършена третата линия, като тогава ще бъдат постигнати всички параметри, които са заложени в проекти. Кои бяха най-тежките участъци тук? Много бяха. Тук, където сме, в един момент до това ниво беше пълно с вода. Тук беше буквално подземна река. Преборихме се, разбира се, имаше си технически проблеми много. Въпросът е, че цялата трета линия, централния участък от тези 8 км, близо 3 км и половина минават под реки. А това са реки на няколко стотин хиляди години. Това са стари реки, не от най-старите реки Русла, където буквално в тях пясък е толкова абразивен, той се е с хилядолетия се е промивал, че машината вместо едно сменяне на резци, обикновено както се прави между станции, се налагаше в този участък специално 3 пъти да се сменят и четвъртия преди влиза в станцията общо 4 пъти вместо едно. Това е малко забавя строителството, но най-важното създава допълнителни условия за усложняване на строителството, но това го преодоляхме. В момента тунелната машина преди около 10 на дни тръгна от станцията на Орлов мост, последния участък до театъра зад канала и февруари месец трябва да приключи работа си. Така че също имаме преминаване под река и там. Кажете за струпванията на много пътници централните станции. Поне за Коледа ще има ли повече влакове? Значи, първо, влакове повече няма как да има, защото графика той е много стабилизиран. Не може за един ден да се променя графика в метрото. Това е залагане в компютри, разчети и така нататък. Ние септември месец намалихме графика. Той беше 3 минути и 15 секунди в първата линия в пиков час и 6,5 в втората. От септември месец е 3 минути интервал в пиковия час сутрин на първата линия и 6 минути на втората. Има още малко възможност. В момента правим анализ дали е възможно. Но нашата цел е друга. Нашата цел е да отделим графика на първата и втората линия. Знаете, че там е предвидена една междинна метростанция в модерно предградие, която ще позволи графиците на двете линии да са независими и на втората линия да може да се сгъсти малко интервала, колкото е необходимо, тъй като по автоматиката той може да бъде между минута и половина и 2 минути. Но ние не можем да заредим толкова влакове от депото едновременно, затова трябва да разделим двете линии. Очаква се това да стане с тази междинна спирка, където ще се направи разделение на двете линии. А на Орлов мост, защо се забави там пускането с един месец? Беше обявен срока 30 ноември, там където е затворено тунела. Защото още не е направена покривната плоча, тъй като не може да строим покривна плоча на подлеза и да прекарваме пътници под нея. Просто трябва да бъде завършена и тогава. Има ли някакви забавени? Забавени е в рамките на технологичните. Около плюс-минус един месец за такъв срок. Ние в нашата документация, в тръжните, имаме 3 месеца. Над 3 месеца трябва да санкционираме строителите. Още не се е наложило да ги санкционираме, дано не се наложи до края. 90 дни е срока, който ако просрочат 90 дни, трябва да им се наложи санкция за закъснение. Ще има ли междинна станция между Сливница и Обеда? За нея говорих преди малко. Това е на модерно. За нея говорих преди малко, но там финансирането още не е осигурено. Извинявайте. Още много предстоящите празници искам да пожелая
здраве, сме щастие, благодарност към гражданите, не само на София, към всички данъкоплатци, български и европейски, за това, че с средството по линия на Европейския съюз успяваме да направим големите инфраструктурни обекти в България. Както знаете, инфраструктурата не се изгражда самоцелно, инфраструктурата служи за предоставяне на услуга. И ползвателите на тази услуга по-малко се интересуват от строителството, а повече от качеството на услугата. За този програмен период по линия на кохезионните фондове, по линия на механизма свързване на Европа се инвестират около 2 милиарда евро, разделени на 3 оси. Това е ос свързан с пътната инфраструктура, ос свързан с железопътната инфраструктура и метрото. Същия подход имаме и за следващия програмен период. Заявили сме аналогичен, дори леко завишен ресурс, като за довършването на последните два етапа по линия 3 на София, това е до Левски Г, респективно до Окръжна болница, с две връзки на линия 1 и 3 при НДК и на линия 2 и 3 при Орлов мост се предвиждат средства в размер на около половин милиард евро. Това са планираните разчети. Важното е първо да се даде възможност за повече граждани да се движат с метрополитена, от друга страна да се направят необходимите връзки за интермодалност на транспорта, като пример за това е връзката в Горна баня на метрополитена и ЖП връзката на Перник-София, така, щото да има взаимна свързаност и да има преходност в използването на различните видове транспорт. Това са нашите намерения. Важното е, че реализацията, както и вие сами видяхте, върви по план, върви по график и върви успешно. Нещо от вашия ресор, много да ми кажете? Едно разрешение за ползване на първия етап от за цялостната реконструкция на улица Граф Игнатиев, а именно дървайленото трасе. Така че в момента всички имат задача да направят нужната организация и утре да възстановим решение за трамваите. Предварително моля за извинение на гражданите, защото ще продължи работата по полагането на настилките, което също така затруднява движението и на пешеходците, но така или иначе навсякъде, където това е възможно, са премахнати оградите, за да може и магазините да работят предходно, и хората да могат да се движат по-свободно. Моля само да се има предвид, че абсолютно е забранено движението по трамвайните релси, затова са сложени ограничителите, включително и временните такива, за да не пострада някой. Знаем, че там трамваите се движат в доста често, на късти интервали, така че моля наистина да бъдем внимателни. Има поставени информационните табла на спирките, възстановено е напълно пътните, на който трябва да се движат. Кои номера ще се движат сега там? Десетката изчезва автобуса. Автобуса беше само за местност, така че всички трамваи, които се движат по графика, ще възстановят своето движение по графика, по който се движиха. Информация за всичко това може да се намери на сайта на Центъра за градска мобилност и също така ще бъде пуснато и на електронните табла, които са на всички спирки поставени. От вчера на Лъв мост се появи ултрамодерна спирка. Такъв ли ще е новия модел на спирките с таблата? Голямо тяло, от едната страна е с картата, от другата страна е с... Много добре изглежда. Ще имаме възможност да коментираме. Всички знаете, че в момента се правят различни варианти, за да се види наистина варианти, които са много полезни. Тя е тестова, така ли? Главният архитект ще ви обясни.